Здравейте, зрители на SKCON TV, аз съм Black Knight, а вие сте с нова мисия от играта SWAT 4. Реших да влезна през задния ход на тази сграда, така да се каже. Тъй като през входната врата ми изглеждаше малко рисковано. Лоша идея. Още един същата лоша идея. Тук има стъпала. Тук също. Добре. Да не пълма в тази стая. Някой се стреля по вратата. Въпросът е къде е. Ако мога да мина от моите, ще е много добре. Така не е тук. А, ето го. Така. Този поне беше от умните. Търси си адвоката вместо хедшота. Така, някой се пристъпи ме забеляза. Значи тук няма нищо. Добре. Какво има тук? Затворена врата. Заключвам също. Я ще отворя. Хайде, предай се, най-после. Nothing here. Leave me alone. Suspect compliant. Entry team to talk. There's a down suspect here. Roger that. Добре. Още един завързах. И доста гръмнах. Тук няма да се разхождам. Или... Не, няма. Ще се върна. И през къщата ще видя дали някъде там ще излезна. Останаха само стъпалата. Така, приготвя се една флашка. Оу, този ме оцели много бързо. Угръмнаха моя. Trying to cut my hands off. With you. Talk. Suspect is secured and ready for transport. This is Sierra 2. Roger. Waiting for you. Добре, втория снайперс ме забеляза. Значи някъде тук. Оу. Този не знам откъде се появи. Очевидно тези стаи тук. Видим... Няма никой. Stay with me. I'm on point. Да му откъде ще ми скоркне някой. Ранен цивилен. Остава оцелиха. Нищо. Нищо интересно по-точно. Добре. Да им следващата врата. Когато съм един смок. О, боже, тук били стъпалата. Добре, че няма никой, но очевидно
Има и стъпала надолу, тук се връщам назад. Слезна, ще се надолу по стъпалата да видя какво ще намеря. Офицер Дженингс е тук! Полиция! Дропи своите оръжия! Полиция! Детектив Дженингс! Suspect is compliant. This looks safe. Keep an eye out for Koshko. Entry team, he's bad to talk. News and he doesn't suspect like in custody, losing. Ready for... Regroup and stand by to move. Okay, I'm mostly in smoke. Open and clear. Check. On it. Ще питам да го хвърля, когато моите взривят вратата. Reaching with C2, sir. Само че му е влезна твърде бързо. И смолка остана във въздуха. Да, този се предаде. Тук няма нищо. Всъщност има 4 калашника. Този нещо обърка вратата. Сега ще го вържа. Така, тук няма нищо. Къде останаха? Така, тук няма нищо. Добре. Те в този двор или каквото да е. Няма нищо тук. Тук ме видя снайпериста. Така че трябва да се върна насам. Тук пък се връщам към входа. Тук се чух къде е един от моите. Аха, разбрах къде е. Съм изпуснал. Не е тук. Regroup and stand by to move. Got it. Falling in. Тук няма нищо. От тук, където започнах, имаше още една врата. Ето тази тук. Затворена е. Ще пусна моите да влезнат първи. Move over, JV. Hollywood's here. Няма никой. Добре. Изглежда, тук се упражнявали да стрелят. Браво. Той се предаде. Обаче има още някой. Roger. Waiting for your all clear. Regroup and follow me. In position. Дали съм изпуснал нещо? Дали не е долу? Очевидно не. Нямам нищо за докладване. Какво ли има? Какво ли съм забрал? О, май се сетих, ма имаше врата на последния етаж, който ние отворих. И естествено има един от моите, който е бъгнал. Даже двама. Мисля, че имаше врата на последния етаж, която не бях отворил. Не тази. Някакво оръжие да не съм изпуснал. Ето е вратата, точно така. Добре. Би трябвало сега всичко да приключи. Да. Надявам се мисията да ви е харесала. О! О!